учени за това мъжът как да бъде подобен на Бога. Аплодираме пастир Стоян. Алелуя! Алелуя! Слава на Бога! Алелуя! Слава на Бога! Бог да ви благослови. Вярвам, че това, което чувате, наистина ви помага, наистина ви изгражда. Божието Слово е много силно Слово. Той никога не пада, Библията казва, че той никога не идва на празно, така ли е? Никога не пада на празно. Той е като сняг, който като падне напоява земята и задължително това ще даде резултат. Може би някой си казва, този стих, който брата го казва, аз го знам. Но да го знаеш не е от полза. Когато виждаш резултатите, тогава са от полза. Така ли е? Едно е да ядеш панаирски памук, друго е да ядеш пържол от панаира. Така ли е? Имам ли хора, които разбират за какво говоря? Ядеш нещо, не чувстваш нищо. Друго е. Бог идва като угоено теле. Словото на Бог идва като угоено теле, разбирате ли, което докарва сила в тебе, за това, че отвори ушите не просто на главата, на сърцето. Павел казва, моля Бог да просветли очите на вашите сърца. Не знаехме, че сърцата ни имат очи, нали? Но всъщност това е нашата вяра. Ние отваряме, за да виждаме Исус Христос. Халелуя! Вярвам, че благодариме на пастор Иванко и екипа на пастор Иван, колко ще ръкопляскаме за неговата загриженост за всеки един мъж от нас. Халелуя! За всеки един мъж. Толкова е важно това, което се случва и вярвам, че Бог ще награди на това, Бог ще продължи това и това ще стане много по-силно. Съгласни ли сте? Трябват ни няколко хора, които казват, да, аз искам това дело да расте, искам повече нови хора да дойдат, искам приятеля ми, който е наркозависим, да го виждам тук, искам приятеля ми, който е алкохолик, да го виждам тук. Колко разбирате да може той да се промени живота, защото Божието Слово е като огън, който изгаря всичко нечисто. Алелуя! И като меч, който разделя ума, духа, душата, всичко и толкова е силно това нещо, трябва да го приемем. Алелуя! Слава на Бога! Велико е да разпознаеме нещо за мъжете в Библия. Голямо нещо е. Колко знаете, че Бог, когато сътвори Адам и му изкара реброто, много ми харесва, че Бог сложи едно нещо, пастор Алекси, в Библията. Казва, празното място, кой го запълни? Там, където Бог изкара реброто, нали знаете, когато му даде сън. Даде му сън, той изкарва реброто, за да създаде жената, обаче много важна думичка е поставена в Библията. Много ми харесва. Когато го забелязах, това ме шокира. И каза, Бог взе реброто и празното място Бог го изпълни. Айде да кажем, Бог го изпълни. Знаете ли, приятели, че днеска това празно място създава много големи щети на много мъже? Бог умишлено си оставил едно празно място в мъжкия живот. Място, където само единствено той иска да го запълни. Точно тази празнота е докарала много хора, няма да кажа хора, много мъже, нали, конференцията е за мъже. Точно тази празнота, която мъжете я чувстват, ги докара до много алкохол, до много наркотици, до много порнография, защото казва, златото купих, колата купих, но чувствам, че имам някаква празнота. Тази празнота не идва просто от извънземните. Тази празнота е в Библията и Бог иска да я запълни. И ти си казваш, може би ако взема къщата, ще бъда щастлив. Може би ако изневеря. Може би колежката ме вижда много тайно. Може би тя ми пише как си ПЛС, СЛС, ЗРД, БРД. Може би ако тръгна с нея, ще си запълня тази празнота. Нали? Но Библията е поставила нещо много важно. Кажи важно. Важно е, че, забележете, че Бог умишлено си остави в мъжкия живот нещо за него. Това е негово място. Той иска да го запълни. Това казва, няма да ти замени. Кола ще купиш, няма да влезе вътре. Къща ще вземеш, няма да влезе вътре. Сланица ще вземеш, няма да влезе вътре. Това място е само за мен. Алелуя! И той, когато го запълни,
живота ти придобива друг смисъл. Халелуя! Точно тази празнота. Хората днес не се чувстват пълни. Хората днес гонят, чуйте, гонят. Едно е да гониш щастието, друго е да чувстваш радостта. Щастието е чувство, но радостта е личност. Щастието е чувство. Хората се протягат към щастието. Но никой не забелязва, че хората имат нужда от радост, защото Библията казва, радостта в Бога е моята сила. Алелуя! Или казва Библията така, в Неговото присъствие имаме пълнота от радост и отясно на Него винаги веселие. Алелуя! Защото плодът на духа започва така, любов и след това е радост. Алелуя! Хората днеска се опитват да бъдат щастливи, което е заблуда. Дявола се опитва. Аз ще ти напълняш джоба с пари, да те направя щастлив. И ако има мъже, които са мъже на вяра и будни, той ще каже тези думи на дявола. Нямам нужда да бъда щастлив, защото разполагам с радостта на Бога. Аз разполагам с присъствието на Бога. Няма нужда да бъда щастлив. Аз съм радостен. Халелуя! И това прави голяма разлика. Света страда точно от този факт, от тази реалност, че има някой се чувства празен. Дори в момента ние, докато организираме това събрание, някой се напива, защото се чувства празен. Съгласни ли сте? Някой шмърка наркотик, защото се чувства празен. Защо? Защото никой не е разбрал, че една празнота Бог си остави само Той единствено да я запълни. Алелуя! И точно тогава мъжът разбира, че той е образ на Бога. Алелуя! Точно тогава той разбира, казва, Бог ме е създал и празнотата, която той си остави, той я напълни. И аз искам да ти кажа нещо, което най-много днеска е атакувано. Най-много нещо, което е атакувано днес, това е образа. Разбирате ли? Нещо, което е най-атакувано днес. Колко хора помните, че Олимпийските игри в Париж как стартираха тази година? Колко помните? Колко знаете? С тези джендери, с тези и имитираха не на празно Господната трапеза. Господната трапеза имитираха в Париж, точно на Айфеловата кула, джендери, мъже с прашки и сутиени, облечени нестандартно с гримови червила, излезнаха и конника на откровение. Всички нации вървяха след коня на откровение, където казва, че ще дойде кон, който е като смъртта. И всички нации вървяха. Защо си мислите? В Германия стартира точно от миналата година, на 1 януари или на 1 февруари стартира. Ако мъжът се чувства жена, да отива в посолството да си направи документи и да кандидатства в мъжко тяло за работа за жена. Те го канят доброволно и казват, ти си променяш документите, щом се чувстваш, че си жена, можеш да започнеш работа за жена. Въпреки, че си мъж. И всичко това е показалец, че дявола се опитва да удари оригиналният образ, който Бог е създал. Алелуя! Защото той удари ли образа, той удари и силата. Той удари ли силата, той удари и бъдещето. Той удари ли бъдещето, той удари и децата. Защото нашето бъдеще са нашите деца. Алелуя! И що удари ли децата ни, той ще удари, разбира се, и жените ни, защото жените ни са много пряко свързани с децата ни. Разбирате ли колко е свързано това нещо? И дявола не е прост. Дявола не е просто някой, който не знае какво прави. Винаги иска да те вкарва в какво чувстваш, а не в какво вярваш. Не в какво вярваш, а какво чувстваш. Не какво вярваш, че си, а какво чувстваш, че си, това си. Колко сте с мен? Мога ли да прочита Библията? Халелуя! Дайте да отворим Библията. Слава на Бога! Днеска за мен е уникална привилегия, че мога да служа с пастор с пастор Бисер. Ръкопляскаме на пастор Бисер. Алелуя! Така, Йоан 15 глава 16 стих казва така: вие не избрахте мене, а аз избрах вас. Чувате ли това нещо? Вие не избрахте мене, аз избрах вас. И много ми харесва как продължава. И ви определих. Тоест, каквото определение аз ти давам, това си ти. Ако
ако чашката е чашка, никой не може да й даде друго определение. Така ли е? Само който погледне чашата, от самата и структура, от самото и създаване, ти знаеш за какво можеш да се ползваш. Ти с тази чашка не можеш да къртиш стени. Така ли е? Ти с тази чашка не можеш да ковеш пирони, защото тя има определение. Айде да кажем определение. Ти като я погледнеш си казваш, това има само едно определение. Само едно определение. Фигурата й показва. Бог казва, не ти избра мене, а аз избрах вас. Мога ли да отворя една скоба тук? Бог не избира съвършени, Бог избира малко счупени, малко заекващи, малко неспособни, но Бог иска в това да прослави живота си. Халелуя! Бог избра Петър точно в момента, докато ловуваше риба цяла вечер и си каза, махни си от мен, аз съм много грешен човек. Един мъж признава слабостите си на Бог, на Исус Христос. И той казва, махни си от мен. Ти и аз не може да имаме нищо общо. Но Бог за тези думи не вижда просто един грешен човек, а вижда един призван човек. Алелуя! Той каза, не се страхувай. Не се страхувай. Не ти избираш мене, а аз избирам тебе. А аз, щом те избирам, твоите слабости, наркотици, цигари, тайни грехове, щом аз те избирам, те веднага напускат живота ти в името на Исус, защото ти си моят избор. Колко разбирате, приятели? Ти си моят избор. Ако Бог те определи, че ти ще станеш, никой не може да го опровергае. Нито демон, нито дявол, нито шейтан, нито таласъм, нито извънземен. Никой не може. Разбирате ли? Затова, когато видяха Петър, му казаха, въй, кака на няма румахалатърче. Будкав гаджес, кака буд вилъджес. Той е необразован. Помните ли в Деяния на апостолите? Най-необразования, най-големия кавгаджия, най-големия спораджия стана и почна да проповядва. И изведнъж го определиха те и си казаха, да, този е неукия, този е необразования. И той каза, вие, които разпънахте Христос Исус. И на Деяния на апостолите се казва, че 3000 човека са приели Исус Христос за свой личен спасител. Тоест, какво ти говоря днес, приятелю? Не знам как си израснал. Може би си израснал без баща, без майка, преди това си имал първи брак, втори брак, алкохолик си бил, наркоман си бил. Ако Бог те е избрал, ако Бог те е определил, о Боже, мога ли да направя една обиколка на амвона? Ако Той ти е казал, че ти ставаш, никой не може да ти казва друго име, никой не може да ти залепи друг стикер. Цената ти е колкото кръвта на Исус. И нека като горд мъж, като лидер, като помазан мъж, защото помазанието Бог никога не го изсипва на нозете. Помазанието не се изсипва на корема, помазанието се изсипва на главата. Халелуя! И ако ти си глава, очаквай Бог да те помазва. Очаквай, че Божията маслина, Исус Христос, беше пресована на Голгота. И ти не си помазан с помазанието на Петър, на апостол Павел или на Авраам. Ти си помазан с помазанието на Исус Христос. Халелуя! Да бъдеш лидер, да бъдеш помазан, да бъдеш водач, да бъдеш двигател на твоята къща, да я поведеш в правилна насока. Халелуя! Ето за това, мога ли да й прочете един стих? Съсмея ли се? Бързо ли говоря, пастор Иване? Халелуя. Матей 12:29. Това много ме благославя. Матей 12:29. Или как може да влезе някой в къщата на силния човек и да му ограби по къщината, ако първо, айде да кажем първо, ако първо не върже силния и тогава ще ограби къщата му. Как може някой да влезе в твоя дом, Евелине, ако първо, преди някой да влезе в къщата на Евелин, те ще кажат, вътре има жена, вътре има деца, но вътре има един силен мъж. Преди да ограбим къщата, ние трябва да плануваме, о Боже, Господи, помогни ми. Преди да влезем да ограбим къщата, ние първо трябва да плануваме силният на тази къща да бъде вързан. Дявола се стреми мъжете да бъдат вързани. Съгласен ли си? Ти може, ще кажеш, ама брат, аз нямам вериги на ръцете. Ти можеш да бъдеш вързан от това да бъдеш безотговорен към семейството си. Ти можеш да бъдеш вързан с тайни грехове. Ти можеш да бъдеш вързан с някое изкушение, където се подаваш. Разбирате ли ме? Имам ли хора, които разбирате?
Дявола се опита, той казва, аз разбирам, че ако влезна в къщата на пастор Бисер, няма да ме остави да ограбя нито сина му, нито децата му, защото силният на дома е свободен. Силният на дома, този, който е главата на този дом, той общува с Бога, той общува със своята глава. Така ли е? Христос е глава на мъжа и това за мен е голямо удоволствие, че Христос е моята глава. Винаги, когато не знам какво да направя, черпя мъдрост от моята глава, който е Исус Христос. И ако силният на този дом е вързан, тази къща лесно се ограбва. Защо жена ти е депресирана понякога? Защо детето ти понякога не може? Опитваш се да го вкараш в Бога, не можеш да го вкарваш в Бога. Опитваш се с сила, не става. Опитваш се с какво ли не става. Защо? Защото дявола се опитва да влиза и да ограби тази къща. Да открадне детето ти, да открадне жена ти, да открадне радостта ти, да открадне, защото Йоан 10:10 го определя като крадец. Какво прави един крадец? Взима нещо, което не е неговото. И той никога няма да влезе в къща, която е бедна и нищожна. Ако дявола влиза в твоята къща или в моята къща, то там, защото има съкровище. И коя е съкровището? Откровението, че ние сме Божии синове. Вярата ни в Исус Христос. Радостта ни в Исус Христос. Той ще се опитва да я ограби. Алелуя! И ако един мъж е вързан с компромисен живот, един компромисен мъж, 50 грама ракия всяка вечер, брат, за лекарство, бе. Странно е, че в аптеките никъде не продават ракия за лекарство. Не съм виждал, до парацетамола не съм виждал ракия и да пише на него лекарство. Винаги ги продават някъде другаде, където продават другите алкохоли. И казват, брат, за ракия, нищо правя. Бог е толкова готин, че 50 грама ракия няма да го събори. Абсолютно е така. Бог е готин, Бог разбира. Но това е компромисче. А днеска да жубориш за зъба, а днеска кариес ти излиза, пак ще жубориш и вместо да я схвърлиш, ще я глътнеш. И докато почне тя да тебе да те гълта вече. Ето и ти истински математик тук за ракията. Халелуя! Вярно, вярно, вярно. Така е, така е. И компромисният мъж, който има компромиси, заглежда колежки, пише неправилни неща, гледа тайно порнография, занимава се тайно с неща и винаги се опитва да доминира над жена си с сила, а не с любов. Разбирате ли, че винаги сме живяли в период, където мъжът е като варварин, вика върху жена си, вика, стресирва децата си, жена му иска да му сервирва не защото е влюбена в него, а що това възкезуми за рамавилоли, ака на керло керна нищо. Барио, черио, о характери лъскоро. Тя не е запозната с сърцето му, а с киселото му състояние. Имам ли 5 човека, които разбират за какво говоря? И тя не е защото е влюбена, е защото уплашена. Исус Христос като съпруг никога не се държи с невястата си по този начин. Така ли е? Мъже, любете жените си, както Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея. В любовта няма надмощие, има жертва. В любовта няма доминация, доминиране, натискане, преса, има жертва. Жена ти да бъде впечатлена от твоята жертва. И ще видиш, че каквото си посял, това ще пожениш. И тя ще се жертва за теб. Имам ли хора, които разбирате за какво става въпрос тук? Толкова е приятно, толкова е красиво да го опознаеш. Халелуя! Библията казва, като гледаме на начинателя и усъвършителя на нашата вяра, нека никога мъжът да не сваля очите си от Христос. Така ли е? Мога ли да ви задам един въпрос? Въпросът е такъв. Кога един човек става плътски? Нали? Кога един човек става плътски, кога един човек става духовен? Галатяни, апостол Павел казва в 3 глава, о неразумни галатяни, кой ви умая вас, пред чиито очи Христос бе изобразен като ясно разпънат? Искам да попитам, как получихте духа? Чрез дела, изисквани от закона, или чрез вяра в евангелското послание? Тоест, той пита, как станахте духовни? Чрез това, че се много напъвате да спазвате някакви правила, или че повярвахте, че Исус Христос е Господ, тогава станахте духовни. Така ли е? Тоест, погледът ти играе много важна роля. Съгласен ли си? Всеки един мъж трябва да бъде наясно с
визията на къде искаш да доведеш семейството си. Съгласен ли си? Имам ли хора, които разбирате? Дявола се стреми. Йоан 10:10 казва, крадецът идва да заколи. Когато колиш животно, ти не му колиш първо опашката, първо глезена и след това копитото. За да заколиш едно животно, ти първото нещо, което правиш, се опитваш да отстраняваш главата му. Опитваш ли да отстраниш главата му, това е най-важната част. На главата стоят най-важните фундаментални части на един човек. Ушите, от които идват вярата, очите, от които са пророческото виждане на къде да вървиш и словото, което е меча на духа, устата. Халелуя! И ако дявола се опитва да заколи, главата, чувате ли ме добре? Главата, ако се опитва да заколи, много ясно, че семейството ще се разпадне. Много ясно, че той по този начин отстранява визията. Ето да ви дам един пример. Какво ще кажете за Самсон? Мъж, силен, помазан от Бога, с магарешка челюст унищожи 1000 човека. Искате ли да ви дам нещо много важно тук? Съгласни ли сте? Има разлика от изпитанието до изкушението. Самсон издържа изпитанието, изкушението не издържа. Взима магарешка челюст. Изпитание. 1000 човека обучени войници, тренирани с щитове, с шлемове, идва срещу него. Той взима, няма оръжие, няма нищо и казва, щом Бог ми е помазал, всичко, което влиза в ръцете ми, ще работи. Халелуя! Всичко, което имам в ръцете ми, ще функционира. Малко пари, но ще купя тази къща. Малко работа, но ще купя много неща. Може да са малко, но Бог ги е направил да бъдат много. И той ако аз бях с магарешката челюст, щях да се самоубивам само страх. Но той взе и като почна да я размахва, 1000 човека унищожи. Но ето една Далила. Ето една красива Далила, която е от друг род, която не е определена за него, която не е за него. Разбирате ли, че има разлика от това? Понякога ние много се водиме от харесването, пастор Иван, така ли е? Знаете ли, че света пострада от това, че една жена хареса едно дърво? Ние не сме с нашите жени, защото ги харесваме. Ние сме с тях, защото ги обичаме. Има разлика, приятели. Има разлика. Понякога, заради едно харесване, мъжа разделя, убива семейството си. Много ми хареса тази колежка. Дявол е хитър. За 17 години с жена ти, тя никога не ти е казала, бре, твой характер много е добър, бе. За 5 дена на работа, колежката ще забележи точно характера ти, дявола му мръсен да еде туалетната на махалата. Простете ми за жаргона, но да еде, нищо, не е проблем. Там му е мястото. 17 години с жена ти, никога няма да забелези това качество в тебе. Никога не го е казала жена ти. А колежката 5 дена с нея работиш, точно там ще ти забележи. Вай, ти си много такъв мъж, не съм виждал, толкова спокоен, много мил, много нежен си ти. Ти не си чул за 17 години, 18 години от жена ти такава дума. И ти си казваш, това нещо различно е. До сега не съм го чувал. Али? Искам да ти кажа нещо. Там е харесването, а не е влюбването. И заради харесването хора разбиват бракове, семейства, деца, съдби. Аз съм израснал без баща ми. На 2 годинки ме изостави баща ми. И не знаете какви страдания и какви последствия е нанесло това в ума ми. Как да не благодаря на великия Бог, че ме намери точно... Извинявам се, брако. Семейство създава и аз оставам сам с майка ми, която миналата година на 7 почина и тя. И как да ни благодариш на един Бог, който каза, този човек ми трябва.
сега ще те обуча, аз ще ти бъда майка, ще ти бъда баща, ще те подпра, ти ще застанеш пред хора. Не си определяй според това, което страдаш и ти е причинено. Ти не си избрал мене. Браво, пастор Демо. Стояне, ти не си избрал мене, аз избрах тебе. И нищо, че ти преминаваш през тези неща. Аз, понеже те избрах, ти ще бъде силен. Алелуя! И ви моля да го разберете това нещо. Да си дойда на думата. Самсон отива с тази Далила. Вие знаете тази история. Първото нещо винаги е да се вземе силата. Така ли е? Първото нещо. Защото силният на дома, ако е вързан, такава къща лесно се ограбва. Сега така ли четох? И това не е проповед на Петър, а са самите думи на Исус. Ако проверите, това са думите на Исус в Библията. И Самсон си губи силата. Защо? Защото даде сърцето си в ръцете на неправилни неща. Ние понякога предаваме сърцата си към неправилни неща. Да бъдем честни, мъжете. Така ли е? Да бъдем честни. Ние много не говориме. Слава на Бога, че нашите жени повече говорят и така ги разбираме. Мъжа много често мълчи. Той повече разсъждава с ума си, отколкото да говори с устата си, докато жените повече обичат да говорят. Нали? Повече обичат да говорят. И това понякога ни изиграва много лоша шега. Човек, който мълчи много в дома си, в неправилната среда ще те заговори някой. Аз разбирам, че Адам и Ева са нямали много комуникация и Ева започна да говори с неправилната компания. Адам сигурно е бил мълчалив. Мъже, научете се да имате разговори с вашите жени. Халелуя! Мога ли да ви кажа нещо силно? Не се снима, нали? Само видео има. Докато идвахме насам, аз говорех. Какво прави един мъж да бъде... един мъж и една жена да ги прави семейство? Дори знаете ли, че секса не ги прави да бъдат семейство? Преди малко го говорихме в колата. Секса вече се среща навсякъде по улиците. Айде да бъдем честни. Ти може вече да отидеш и да направиш това интимно нещо с жена, която дори не и знаеш името. Дори не и знаеш на колко е години. Айде да бъдем... Мъже, има ли тука? Не се депресирайте. Секса е от Бога. Бог го измисли, дявола го разврати. Нали? Какво те прави да бъдеш едно семейство? Когато мъжът и жената плануват за едно и също нещо. И това се разбира само в разговорите. Когато говори с мъжа, когато говори с жената и ти ги разбираш, че те плануват за едно и също нещо. И хората казват, ето това ги прави да бъдат семейство. Така ли е? Идвам си на думата, това беше една скоба. Далила намери силата, взима силата му и следващото нещо, като се вземе силата на мъжа, следващото нещо е посоката. Очите. Хванаха Самсон и му изкараха очите. Колко знаете? И знаете ли, когато са му изкарали очите, какво го направиха? Направиха го така, че да върти в мелницата, да работи за неправилните хора. Започна да създава храна за неправилните хора, понеже е здрав, вързаха го, работата, която извършваше бивола, здравото животно, те го завързаха и Самсон си мисли, че върви някъде, но той създава храна за неправилните хора. Той твори и работи за неправилните хора, за неправилната компания. Колко е важно днес мъжа да бъде наясно, да кажем наясно. Колко е ясно днес мъжа да бъде наясно в посоката, къде иска да му бъдат децата и къде иска да му бъде жената. Искам да знаеш, че ти си служител не само в църквата. Кога мъжа ще започне да служи и на семейството си? Кога ще започнеш? Знаете ли, че аз съм имал този проблем, дякон Демо? Моите приятели бяха много по-наясно с откровенията ми. Мария никога не е била наясно с моите откровения. Аз много повече споделям откровенията с приятелите ми, аз никога не ги споделям с жена ми. И Бог един ден ме разобличи и казва, кога ще споделяш откровенията с жена ти? Да знае какво чувстваш и да знае какво правиш.
И от тогава започнах всяко мое откровение. Дори и Вилин е свидетел в момента, че преди да дойда, аз първо казах какво ще стане, какво ще говоря с Мария. Това ще кажа, това ще направя, искам да го знаеш. И тя се помоли заедно и така нататък. И целта е, приятели, дявола да заколи главата. Защото главата е най-важното нещо, което функционира в тялото на човека. И ние трябва да запазиме нашата глава. Знаете ли с какво? Искате ли да ви кажа с какво? С откровението за нашето спасение. Защото Ефесяни казва така: най-накрая вземете Божието всеоръжие. И казва: вземете шлема на спасението. Шлема на спасението е, ти го слагаш на главата си и той пази мислите ти, той пази очите ти. Шлема на спасението. Ако някой се пита как да не заглеждам друга жена, как да не говоря неправилни думи, стой с откровението за твоето спасение, че по благодат си спасен чрез вяра в Исус Христос. Халелуя! И това те кара да бъдеш в смирение. И дявола иска да те заколи, но не можеш, каже, този човек е наясно със спасението си. Знаете ли кои хора страдат най-много, които не са наясно със спасението си? Повече вярват, че ще отидат в ада. Повече вярват, че са грешници и мизерници. Повече вярват, че са в това. Дявола отива точно тази глава, баламосва. Ако ти не знаеш, че си спасен, държи се като удавник. Така ли е? Минава спасителна лодка покрай тебе и ти се държиш като удавник. Защото ти не знаеш, че това е твоето спасение. Много от мъжете трябва да бъдат наясно с откровението, че ние сме спасени чрез Бога. Всеки мъж, кажи всеки мъж. И когато дявола идва да ти предлага тези неща, когато дявола идва да ти предлага и да ти сервира като мъж, не се дръж като човек, който не е запълнена празнотата му и не е отговорено на откровението му за неговото спасение. Не се дръж. Дявола идва. Вие виждате, че просеците, който минава, той протяга ръка. Така ли е, пастор Алекси? Просека. Той чака помощ от всякъде. Ние не чакаме помощ от всякъде. Затова дръж се като дете на Бога, като мъж авторитетен в присъствието на Бога. Съгласен ли си? И когато ти си наясно, затова ние няма да протягаме към всяка една приятна дума, ние протягаме ръка. Затова сме взети, излъгани и ограбени. Пак искам да завърша с това. Мога ли да завърша? Халелуя. Имам ли още малко време? Само чуйте това. Ето. Исус Навиев 1.8. Много известни стихове ви чета. Ето, заповядвам ти. Бъди силен и смел. Какво се изиска от мъжа? Бъди силен и смел. Мога ли да ви кажа, че за мъжа, особено за ромските мъже, смелостта е свързана с бокс, с карате. Разбирате ли? Изисква се смелост да вярваш в думите на Бога. Изисква се смелост да седнеш и да говориш с твоя тинейджър за секс и за неправилни неща. Аз имам дъщеря, която е на 16 години и повярвайте ми, Евелин чува, наложи ми се да седна да говоря с нея за целувка, за обарване, за тези неща, да ги знае от мене, за да може света няма да ги я научи, а напротив ще се опита да й го наложи. Разбирате ли, че смелостта, смел не означава бабаит, а означава човек, който казва, вижте само думата, Бог казва, пред очите ти ще съборя ерихонски стени. На Исус Навиев, нали четеме Исус Навиев, 1 глава, 8 стих, Бог иска да му казва, на мен ми изисква в тебе да има смелост и сила, защото ще виждаш гиганти как ти давам, ерихонски стени как събарям, царе как превземам, това как правя, враговете ти ще ги сложа под нозете ти. На мен ми трябва точно за това смелост. Не смелост за биене. Нали?
Преди няколко време бях смел. Знаете ли как биех жена ми? Много лесно да бия жена ми. Тя и че не ми посяга, брате. Истина. Пробвах с мъже, не става. Той посяга, бе! Той посяга, Дево! Той посяга! Пробвах с Мария. Пат, един шамар. Тя стои. Викам, още един мога да я ударя. Аз съм смел. Искам да й наложа промяната с насилие. Аз съм мъжа, искам да я ударя с лявата. Тя не ми посяга. Обаче пробвах това с едно момче, не му се получи. Наш лом, да ви кажа честно. Бях сребърен медалист. Но, да си дойда на думата. Изисква се смелост за такива неща. Бъди силен и смел. Да не се плашиш и да не се страхуваш. Чувате ли как Бог акцентира? Да не се плашиш и да не се страхуваш. Господ твоят Бог е с тебе, където и да идеш. Халелуя, където и да идеш. Пак искам да ти кажа, смелост се изисква, братя, смелост се изисква да поведеш семейството си в правилна насока. Всеки път, когато Демо започваме работа, винаги шефовете идват да ни обяснят принципите на работа. Така ли е? В тази работа има принципи, така ли? Знаете ли, че принципите в дома се вкарват от главата на семейството? И дявола се опитва, забележете, да щупи точно темелите, основите, на които мъжа прави да гради семейството. Той точно там иска да удря. Така ли е? Защо? Защото ние налагаме принципи на децата си, дявола се опитва да ги заобикаля с неправилни хора. Точно тези принципи, които ние сме казали на нашите деца, да бъдат разрушени. Защото той е наясно. Щом главата говори в дома, има сила. Аз ще ударя точно там. Щом бащата говори нещо, ето го, бе, приятели, по времето на Моисей казват, ако виждате, че еврейка ражда син, мъж, още като го вадите от нея, убийте го. Дявола винаги го е страх от мъжката рожба. Казва, още като ражда син, убийте го, още като го вадите от нея. Дявола го е страх от нас, приятели. Колко разбирате? Ти си силен мъж, ти си смел мъж. Има ли хора, които вярвате? Ти си силен мъж, смел мъж, мъж на вяра. Пред твоите очи ще виждаш как децата ти, семейството ти застава пред Бога и ти ще издигнеш ръце на победа, ръце на слава и това се изисква смелост. Спираме да разбираме думата смелост за неправилните неща. Смелост се изисква, приятели, да дойдеш при жена си и ако си сбъркал, дори да й кажеш, извинявай, прости ми. Имам ли хора, които разбират? Ама аз ли ще искам прошка от нея, бе? Да ми се качи на главата, Аз ли прошка ще искам, бе? Смелост се изисква да изпълниш Божието Слово. Да дойдеш и да се разкаиваш пред жена ти, въпреки знаеш, че е слаба, кавгаджийка и какви ли още неща има, критерии, които ти я познаваш толкова добре, и смело се изисква. Затова Бог каза на Исус Навев, бъди силен и смел. Защото да вярваш се изисква смелост. Да застанеш до стени, които никакви симптоми няма, че ще паднат. Да застанеш пред стена, които никакви симптоми нямат. Нито пукани, нито влага има, нищо няма. И Бог казва, искаш ли да виждаш, че тези стени ще паднат? Без земетресение, без бомби. И най-накрая казва, вземете шуара с песен, ще паднат. Боже, кажете ми, не трябва ли смелост за това? Всичко може да ти дойде на ума, но поне, Боже, дай чукове да ударим на основите. Нещо логично. Разбирате ли? Бог казва, вземете шуара, обиколете 7 пъти. И аз се представям, Исус Навев един път обикаля, 5 пъти обикаля. Господи, сигурно дойде мисълта. Дали ще стане? Мислите ли това? Какво ще кажете? Исус Навев дали си е помислил? Ай, Боже, дали ще стане това?
По-скоро аз ще припадна от обиколките около стената, но те да паднат не знам. Но се изиска, каза, бъди силен и смел. Обикаляй. Бог първото нещо, което искаше да направи, преди да паднат стените пред очите, трябва да паднат стените в сърцето. Първо обиколи твоите стени да съборя. След това ще съборя около тебе всичко останало. Бог да й благослови. Отдайте слава на Бог в мощното име на Исус Христос. Халелуя! Халелуя! Заповядай, дякон Демо. Аплодираме, дякон Демо.